Вашите мотиви да сте тук днес и да протестирате? Моите мотиви на първо място са бъдещето. Имам малко бебенце, което сега е на 9 месеца. Искам една по-чиста природа и по-светло бъдеще за него. И за себе си, и за семейството си, за всички, разбира се. Просто много съм против технологиите, които биха използвали за добив на тези ресурси. И макар че е обявен мораториум за добив на шистов газ с фракинг, ресурсите и дълбочината предполагат такива технологии. Тя рано или късно ще се използва, след като сега отново се опитват да възобновят, да дадат разрешение за проучвания. И съм убедена във вредността просто на тези технологии. Смятам, че са силно замърсяващи, както почвата, така и подводните води. Смятам, че има сериозни последствия, да не говорим, че на много места в света вече са и забранени, и осъдени компаниите. И не виждам всъщност изобщо никаква логика да допускаме на нашата земя да се случва. Какви според вас ще бъдат последиците за Добруджа, ако се допусне това? Последиците ще бъдат, че просто ще се замърсят както водите, така и земята и респективно и културите, които растат върху нея. Това ще се случи. То е всъщност най-страшното, което може да се случи, защото оттам нататък ние поемаме всички тези неща в нас, нашите тела и това е. Редно ли е според вас едно такова важно решение за бъдещето на Добруджа да се взима от едно временно правителство, което е на власт в рамките на 2 месеца? Абсолютно нередно е и то всъщност си личи и с бързината, и с така потайността, с които се взимат тези решения. В смисъл, че не е редно. Не е редно да се взима от временно правителство и не е редно по този начин. Според мен трябва да има публично обсъждане най-малкото за такива важни въпроси. Първо сме тук да изразим някаква гражданска позиция. Не смятам, че има някой, който да вярва на думите на служебния министър, че няма да бъдат проведени поручвания и евентуално добив с неконвенционални методи. Точно за това сме тук. Според нас това ще бъде пагубно за целия регион, като знаем, че тук основният поминък е земеделие и туризъм. Щетите, които ще бъдат нанесени, са главно в тези две насоки. Мотивите ви да не сте съгласни с решението на Министерството на околната среда и водите, мотивите ви да сте тук на протеста? Защото според мен това е една абсолютна схема. Една абсолютна схема издебна си, когато правителството е служебно. Това е за мен цялата история. Това е една лъжа, огромна идея и това е нашето място. А исках също и да попитам господата арендатори. Те къде са? Какво ще женат утре? Защо са толкова страхливи? Не им ли омръзна на хората вече да ги е страх? Ние сме тук в житницата на България. Цяла България се вдига в момента и ни подкрепя. Всички носят хляб или снопче, пшеница, защото никой не е по-голям от хляба. Значи житницата на България е престъпление да се подписват подобни споразумения. Парите не са всичко. Когато изстроим водата, храната, пари ли ще ядат? Мотивите ви да сте тук, мотивите да протестирате? Че съм доброженец. Познавам региона, оттам съм и милея за тази държава, милея за тази земя. Какви са вашите опасения? Какво според вас може да се случи? Самарския воден басейн се намира там и опасенията ми, че се замърси околната среда и водата. Технологията е стара, значи тази технология е поне на 50 години и все още не е утвърдена на много места, се отрича. Вярвате ли на уверенията на Министерството на околната среда и водите и на американската фирма Park Place, че технологията ще бъде напълно безопасна, че тези протести са излишни, че няма от какво да се страхува? Не вярвам, не. Чел съм договора, също в договора примерно не е посочено, че има 100% гаранции за безопасност, а пише, нали, че не се очаква да има замърсяване, което означава, че има риск. Аз съм Тошко Димитров Николов и съм на 5,5. Не искам да копаят земята, защото ако се запалят и тези въглища, цялата земя, водата си не се поведи на всички блокове.